Ще ти споделя малко повече за онлайн женски кръг с Надя и защо те каня всеки път. Онлайн женския кръг можеш да го направиш от твоя дом или където и да си по света и да се чувстваш уютно и защитена. Да почувстваш женската енергия и връзката с другите жени. Пак казвам, независимо къде се намираш и по кое време гледаш нашия кръг. Нашия кръг ще бъде записан, така че да можеш да го гледаш многократно и да се впускаш в тази енергия. Да усещаш и да се свързваш с другите жени. Сигурно се питаш какво толкова ще ми даде това да се свързвам с други жени и да работя в онлайн женски кръг. Много. Ще ти даде възможността да се научиш да бъдеш себе си, да живееш в лекота и да се свързваш с всички други жени по света.